всеки попът. Гледай какво пътелина, бе, човек. Гледай какво пътелина. Абе, брате, ти видели какво го следваше? Не, бе, не, мани храста, след храста видели каква пътелина. Е така, човек. Е така, пътелина следваше попчето. Пати кефала го следваше, братле. Аз даже чуя дали не метам за нещо по-голем. Е такъв човек кефала го следваше. То трябва да го има записано на това. На камера, яме штрак. Ходим тук на морето. Със всяко хвърляне почти имаме удар от етакия черни грузници или другите тревни попчета с зелените очички. Айде обратно. Значи виж какво се спи на морето, брат. Черно море. Сега е време да го освободим. Включи аванса. Хопа! Ако се забие едно павенце в окото, ама нищо. Айде, батка! Силиконя, май! Усетих, че ми кълбеш. Имаше начин, инстинкт! Рекордът. А? Рекордът. Да. Така е една колешка. И застъпва мишката с ръка. И директно засичам. Михайле, бе! Ти шо придърпаш? Да, брато! Това мае на във всички фирми, братле. Да. Без значение, без значение IT фирма ли? Или това, ей гайс, аз днеска съм от вкъщи. И не знам защо, като примерно дойде нещо за среща, братле, и аз като се изебавам, ей гейс, време е за среща, и те гледат странно. О, спи ти се, Мари! Раздръсва човек зверски и после спира. Да, бе. В играта съм. То от черните попаци. Зеленолочък. Айде, тебе няма да те снимам. Стига толкова снимки. Ей, ще ми съсипеш силикона. Фана се на силиконче. Алюхен! Say hi to the camera! И той маха с ръчичка, братле. Айде, пускам. Айде, репчо. Кой? Гладен ли си? Не, спица. Айде, бегай, лей. Ама ми спъкна и той силикон. Ваня, братле, няма ти върна силикончето. Много е успешно. Благодаря, забравих на предишния излет да ти го дам. Ще забравя отново. Айде по пъдейката. Алюхи! Братан, ти трябва
трябва, ама не трябва да държиш да. Пуст. Точно, не трябва да... Глей са. Навиваш я, усещаш, че ти натежа. Мисъл, като тръгна да върти трудно, значи си на дъното. И винаги, между кордата и въдицата трябва да има напрежение. И го правиш така. Тък, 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 тък. Два-три резки. Фана. И оставаш долу. И пак, гледай, и навиваш. Стой се. Тък, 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 тък. Два-три резки. И оставаш долу. Да потънеш, защото те са долу на дъното, човек. А то четвъртия резки за какво беше? То беше за засичане. Тък, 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 тък. Два резки. И оставаш долу. Гледай, чакай си. Ето, два-три резки. И оставаш. И оставаш да потъне. Туп! И то, и то се усеща. И то се усеща като такова. И е тука вече накрая. Отдаваш рязване за да качи в камера. Първото попче на спининг на Бачи Май. Да не се е откачило. А, тука ли е гътта? Придърпа ли? Гайгантишен, попишен. То е по-голем от моя бе, братле. Е, бати грузник. А, такъв не сме фащали, чуе. Такъв вид не бехме фащали да са. Да, да. Много е як, чуе. А, какво е голем? Да, те штрах. А? Да, чеку. Да, ти. Що бе, братле, не искаш ли да се штракнеш този грузник? Бати гада, човек. Чай, чай. Чаеш му отвора стата, но снимаш зъбите. Това е някакъв утре гигабит, брат. Човек, всяко мята не е попче, разбираш. Не мога повярвам, че тия седат на кея, братле, и пробват с някакви скари и някакви черви и не хващат абсолютно нищо. Или поне кой е гадна кучка. Гледай на спининг, какво става. Гледай. Уууу, това е на патриарха, брат. Ау, то е грузник. Този е грузник. Я, я ме штракни. Човек, имате бати зъбите. То същия гадка твоя. Направо те смачква, човек. Има няколко реда зъби. Е, бати. Гле, бати хищния поп. Ай, what the fuck?
Дръж кората опънато. Так, така. Дай, давай. Обирай, обирай. Так, така. Потупване ти трябва да я виждаш, трябва да я усещаш. Ама като навъртиш и ти ще го усетиш обтегането на пръчката. Ти усещаш обтягането на пръчката, човек. Остави го долу. Бейбе! Йоооон, бейбе! Смана го, върти. Върти тука. Тука ли? Тук е, върти, защото се забие в камъни, ти ще скъса. Велики попът! Уха, велики попът! Тук ги няма уния грозните хищните. Дея. То го е предървил от кем, като е видел силиконче. Пусни, бе. Пусни. Кажи на майка си, айде. Дори потъмно продължаваме да ги ловим доста успешно. Досега не ми се беше случвало такова нещо. Разбиваме ги на пълен мрак, просто с бял силикон, по-ситни придърпвания и оставяне повече на едно място. Рибите продължават да се ловят. Тук-що хванах още едно попче на ярко-зелен фиш, Green Orange. И ето там има един, ако може да го видите, който доплува до нас от кръчмата. Хората вече се напиха, почнаха да плуват километри навътре. Ние все още продължаваме да ловим риби. И то доста успешно. Малко увеличихме примамките и сложихме по-ярки цветове. Лека нощ!